Нашето училище е иновативно от 20-та година, именно в областта на устойчивото развитие на околната среда. От 20-та до 23-та година работихме по програмата Нашето слънчево училище, а в момента сме част от иновация Ние в помощ на природата, която ще продължи до 26-та година. Учениците, които имат интерес в областта на екологията и опазването на околната среда, имат възможност да трупат знания в факултативни часове на клубовете Млад откривател и Млад химик. В тези клубове се търси възможни решения за екологични проблеми, което всъщност е подходът, който прилагат екоучилища. Нашите интереси и желания да се развиваме в тази област провокираха участието ни в европейски проект по програма Еразъм Плюс на тема Устойчиво образование за зелено бъдеще. Проектът стартира от 1 септември тази година и е в продължителност на 1 година. Предвидени са 2 мобилности през месец януари и през месец май 25-та година. В първата ще участват 12 ученици, придружавани от 3 учители. Те ще посетят свои връстници в иновативно училище в град Прага, Чехия и ще имат възможност да споделят съвместни практики в рамките на 5 дни. Ще участват в ателиета за екологично мислене, ще проектират екоучилище с Лего, ще бъдат част от работилница за какъв свят мечтаем през 2030 година. Ще се включат в театрална работилница, която разработва концепцията за екологичният отпечатък и като завършък ще създадат цифрова история от видеоклипове. Втората мобилност ще се проведе през месец май 25-та година. 10 учители ще преминат 5-дневно обучение в институция Euroteach в Турция. Те ще научат как да интегрират проблемите на околната среда в различни учебни дисциплини и ще се запознаят иновативни методи и техники за създаване на екоучилища, отговарящи на стандартите на Европейския съюз. Очакваме с нетърпение предстоящите инициативи и се надяваме да създадем силни и дълготрайни трансгранични партньорства и да приложиме на практика това, което сме научили. Млад откривател и Млад химик ще работят цяла година и всъщност ще осъществят на практика наученото и ще обменят опита в Прага с техните ученици. Те са седмокласници химиците, а 6-ти клас са откривателите. Са от 2 клуба, които работят по екопрограмата на иновативното училище. Ръководители са госпожа Таня Илиева, която е преподавател по биология. За съжаление, химичката ни, която работеше по тази програма, по майчинство излезе тази година, но пък имаме млада и амбициозна колежка, която пое тази година нейните часове. Въпреки че няма опит като преподавател, има много голямо желание и амбиция да овладява научните постижения и да върви по пътя на образованието, така че приобщили сме я към колектива и с желание по инициативите, които предприемаме в нашето иновативно училище. Имаме много желаящи, които се включиха в Млад химик, въпреки че е нов учител и се надяваме, че 2 колежки и учителките ни по английски език, които работиха и подготвяха проекта за участие в Еразъм. Милена Михайлова, учител по английски език, Миглена Василева, учител по английски език, както казах Таня Илиева,